Спортно-технически моделен клуб Враца беше домакин на проведените национални ученически състезания за ученици до 7 клас и ученици от 8 до 12 клас. По традиция състезанието се провежда в Пазарджик и Харманли, но тази година бе гласувано доверие на Спортно-технически моделен клуб Враца. Събитието бе организирано от Националния дворец на децата съвместно с Българската федерация по автомоделни спортове. Спортно-технически моделен клуб успя тази година да подготви два отбора, защото всеми индивидуално участие в тези състезания има и отборно класиране. В повечето от класовете наши състезатели завоюваха челните места. В електрик туринг и в електрик сток 8-12 клас победителите не са от нашия клуб, съответно от София, Нови Искър и от Русел. Останалите всички класове са победители наши състезатели. Дамян Петров не пропусна да благодари на своите подрастващи състезатели, че освен времето, което са отделили за подготовка и тренировки, са успели да намерят време и да помогнат за организацията на спортното съоръжение. Петров допълни, че предстои участие на световен форум Водород – Гориво на бъдещето. Това е образователна програма за ученици до 12-ти клас, която включва автомодели, задвижвани с електричество и алтернатива – водородна клетка, която произвежда електричество и подпомага движението на автомодела. Състезанието ще бъде световно, подкрепено и от Световната федерация по автомоделни спортове. Тази година имаме абсолютно наша разработка, техническо изпълнение на нов модел, шаси и гуми в цялото оборудване, с което се надяваме да се представим по-добре. Отборът на спортно-технически моделен клуб Враца финишира на 11-то място миналата година в Чехия поради технически причини, а следващото състезание от календара на Българската федерация по автомоделни спортове ще се проведе на 29 и 30 август в Шумен.